Активисти, членове и симпатизанти на Национален фронт за спасение на България се поклониха и поднесоха цветя пред паметника на българските първоучители, светите братя Кирил и Методий в Приморския парк на Бургас. За да отбележат 24 май, празника на българската просвета и култура, в Морския град беше председателят на патриотичната формация Борис Ячев. Присъстваха още неговите заместник-председатели Венера Тодорова и Християн Митев, както и основателят на партията Валери Симеонов. Честит празник на всички български учители, будители, културни дейци. Честит 24 май, ден на българската писменост, просвета и култура. Това е един от най-хубавите, може би най-обичания български празник, тъй като той е свързан с духовността на българската нация. Той се е чисто български празник и съвсем неправилно беше титлуван като празник на славянската писменост, защото няма такава писменост, има българска писменост и тя е създадена точно от българските книжовници и от българската държава, което някак се забравя, че всъщност ние имаме азбука, имаме и писменост благодарение на целенасочените усилия, последователността на цар Борис, който е дал, така да се каже, възможност, дал е поле за действие на учениците на Кирил и Методий, за да разпространят, за да наложат българската писмовна култура върху всички живеещи на Балканския полуостров. Така че този празник лично за мен е не само празник на тези велики братя и на техните следовници, но и празник на българската държавност. Ние имаме нужда от уважение към българската държавност, ние имаме нужда да помогнем на българската държава, защото нищо не е дадено на готово и нищо не съществува само заради това, че някой го е създал. То трябва да се води ежедневна, ежечасна борба за отстояването на българската държавност и на българската духовност. Така че този празник за мен има едни по-мащабни измерения, отколкото да се преклоним пред братята и да поднесем цветя. Цветя пред паметника на светите братя Кирил и Методий поднесоха и журналисти от телевизия СКАТ и сайта Десант.